И тук е много важно да се замислите, когато вие давате цена на клиента, вие давате ли му цена за готов продукт или му давате цена за слой? Защото ако вие давате цена за слой, т.е. за ръка, аз нямам проблем, ако ще и 10 ръце да будисам с тази боя. Нали, мене не ми дреме, че тази боя не покрива и аз трябва да удара 10 ръце. Ти си купуваш боята, ти си ми клиента, окей, купувай си, вместо да купиш 10 литра. Ходи купи 20 литра. Щом искаш ефтина боя, ти си ми плати, аз да си нанеса 10 слоя боя, нямам проблем. Обаче реалността не е такава. Реалността е, че клиента, той ти плаща на завършен продукт и ти в този завършен продукт си калкулирал, че на тебе са ти необходими примерно 2 ръце, когато използваш готина боя. Както видяхте с Permalite. Обаче когато ти използваш боя, която не покрива и не е готина, ти отиваш на 3, на 4 ръце. Тоест, ти си предвидил време за този проект, който примерно е един ден, за двете ръце, ама в реалност, какво се случва? Ти като трябва да сложиш още 2 ръце и технологичното време, ти отиваш вече на 2 дни. И ти от този обект, вместо да печелиш, ти вече си на половината пари назад. Ти вече губиш. Защо? Защото клиента иска да му е ефтино. Само че когато клиента иска да му е ефтино, вие трябва да знаете. Той ще трябва да купува още боя, а вие ще работите извънредно. Защото кой е този, който губи времето?